Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители! На 27 септември започва Неудобно с Бой Ваклинов. Предаването, което набива канчето народния политически елит. Днес ще ни гостува Димитър Стоянов. Топ разследващия журналист от БъртБГ, след чието материали надвисват тъмни облаци над българските политици и магистрати. Димитър Стоянов! Здрасти, Митко! Здрасти! Добре дошъл! Добре заварил! Как е положението? Като след лято. Аз да се извиня и на уважаемите зрители на тебе, малко съм с... на нос говоря. Започна детето градина и инвазията на градинските вируси е страшна. Правил съм си тест, не е COVID, да знаеш, да си спокоен. Не ме тревожи COVID, вече не е така... Така е, но все пак. Опасен. Аз винаги така периодично теканя да правим преглед, рекапитулация на вашите журналистически удари на БъртБГ. Сега по повод разрива, разкола в ДПС си, наскоро разкрихте как наричаната от вас нотариуска на Пеевски е помогнала Доган да бъде изгонен от сарайта и всичко да бъде така юридически издържано. Само че ще говорим за това, искам преди това да те питам за извинението на Доган за Пеевски. Нали, Доган не се извина на всички нас за Пеевски. Аз, това ти кажа, имам чувство, че ще бъдем най-големите, как да кажа, баламурници, направо това ще кажа. Най-големите баламурници ще бъдем, ако му се вържем и му простим на Доган за Пеевски, предвид, че доскоро Пеевски за Доган беше феномен и едва когато Доган сокола осъмна без дом, без партия, без тец, изведнъж прозря, видиш ли, че институциите са превзети. Кажи ми някои думи за това. Ти си политолог по образование. Всъщност съм почти доктор. Да, виж как почти доктор от кажи ми малко доктор, един такъв въпрос началото. Как го първо, прочиташ това? Доган не се извинява на нас. Той се извинява на своя ректорат. За теб, за мен, колко са ДПС-тата, няма чак такова значение. Колко са ДПС-тата е въпрос, който вълнува ректората на Ахмед Доган. Етническите малцинства, хората, които са с ислямско вероисповедание, тези, които се самоопределят като част от представляваните от ДПС в Народното събрание. Така че, дали Доган се извинява или не, това послание не е адресирано към теб, към мен или към... Не такива хора, които могат да бъдат... Го разчетох, май, ама, кой ще му... Още повече, извиня, как да му простим предвид друго нагло изказване. Нали той тези дни говори? Слушам го внимателно, да. Само искам, аз съм си извадил един цитат, от който направо ми настръхна косата, която нямам. Нали? Доган каза, цитирам го дословно, тук сме серджи, на Балканите сме серджи, гледаме груби нарушения на законността, на върховенството на закона и само наблюдаваме. Абе, Аланко, кой само наблюдаваме? 2013-та десетки хиляди изпълниха площадите да протестира срещу феномера Мопеевски, който беше избран за шеф на ДАНС. 2020-та пак протестирахме десетки хиляди срещу така, Бойко така. И Гешев. Бойко Ортака на Пеевски, Гешев, кучето пазач на Пеевски. Виж... В смисъл, това е тотална гавра с всички, които реално се бунтуваме срещу модела. Кой? Първо, Пеевски, Гешев, те са много полезни за гражданското общество, защото активират, възбуждат съпротивителните сили на това общество. Карат ни да бъдем хора с позиция, карат ни да излизаме по площадите, да изразяваме своето мнение, да реализираме конституционно гарантираното си право на протест, на гражданско неподчинение. Така че през призмата на един по-глобален прочит, всъщност те са полезни за посткомунистически общества като нашето. Ма ние вече не сме много апатични, ме Митко, аз те знам. Дали ще излезем вече на улицата, аз те знам. Виж проблема с... Предвид как Слави употреби протестната енергия, нека да не го забравяме. Итана провали работата на три парламента. Той беше един от виновниците за убиването на протестната енергия. Но всяка енергия има свой пик и намалява. И след това се появява друг катализатор. Допускаш, че може пак да избуи. Разбира се. Да се върнем на тая нотариуска на Пеевски. Как се казваше?
Ивчева. Да, вие реално от Бърт БГ сте прегледали от 2016-та насам всички смени на собствеността на фирмите на Доган и Пеевски, неизменно тя изкача. Тя излиза и в 8-те джуджета. Ако... Да, тя облагодетелствала, подписала документи, които облагодетелстват Пепи Еврото и жена му. Да кажем, и ключовото, аз което видях, че ключовото е, че тая нотариуска всичките тия неща ги върши извън кантората. Което, всъщност, нали... това не е проблем. Нотариуса може да отиде да удостовери при необходимост, ако човек е болен, има някакви инвалид или пък има други утежнения, които му пречат. Тоест, не, да вие акцентирахте, че тя винаги е на... Въпросът е, че тя винаги е на разположение. Услужлива, да. И винаги е на място, когато трябва. Тя е дежурен нотариус, когато очевидно господин Пеевски, хората от неговия кръг имат нужда от нотариална заварка. Реално аз, доколкото разбирам, чрез нея Доган и придобива и се разделя с активите си в ТЕЦ Варна, не така? Всъщност, около активите на Доган има доста неясноти, за които аз вярвам, че рано или късно те ще бъдат разяснени. Въпросът е дали всъщност Данаил Папазов е оперирал с генерално пълномощно, което му е било подписано от Ахмед Доган. Дали тези прехвърляния са реализирани на базата на това генерално пълномощно? И той го е извършил тези действия под страх от задържане. Има твърдение, че той не е в най-цветущо здраве, че е в утежнена здравна ситуация и че ще има нужда от регулярна медицинска помощ. И с оглед на този факт, едно негово задържане, което не е невъзможно, като се има предвид, че живеем в България, би утежнило неговата здравословна ситуация. И той би могъл да се окаже в фаза на терминално болен, например. Добре. Твърди се, че тези активи, тецове и така нататък, те са сараите, те са прехвърлени под натиск, че Данаил Папазов не е имал чак такова желание да се разпореди с това имущество по този начин. Добре, още нещо за тая нотариуска. Аз те питам за нея. Не, че тя е най-съществената част, но понеже искам да очертаем контурите на тая превзета държава, на тези превзети институции, за които Ахмед Доган сега прогледна. И видях, че сте се занимавали с тая тема и сте преглеждали годините назад. Отделно тая нотариуска реално има ключова роля при прехвърлянето на собствеността на хотел Берлин, където се смяташе, че живее Пеевски, медиите на Пеевски, нали така? Те още вероятно на моменти живее там. Очевидно, тя е приоритетен, очевидно, кръгът около Делян Пеевски са нейни приоритетни клиенти. И Булгар Табак, доколкото знам. Да. С ключова роля. Добре. Там излизат нейните имена. Тя е нотариус като всеки друг нотариус. Е, нотариус на годината е била, видях, че сте отбелязали. Нейната... Много трудно бихме могли да открием нарушение в нейната дейност на първо четене. Това трябва да... Ако се инициира проверка, тя трябва да бъде и от нотариалната камера, и от прокуратурата, само че виждаш, че прокуратурата е напълно владяна. От нотариуската на Пеевски към адвокатите на Пеевски, които направо ме фърлихте в оркестър, като прочетох в Бърт миналата седмица, че адвокатите на Пеевски отвъд океана всъщност не оспорват твърденията на американското правителство, че Пеевски е корумпиран. Значи, оста Пеевски да си признае си причастността към фалита на КТБ и ще цъфнем и ще върнем. Мисля, аз ще губам. Тук прозира някакъв много зловещ адвокатски трик. Нали? Може да не, няма никакъв зловещ адвокатски трик. А каква е идеята на това, че те не го оспорват? Той Атанас го обясни. Атанас Чубанов, колега. Накратко, може ли? Накратко, това е много просто. В момента, в който те пледират, че няма данни за корупция, съдът ще бъде принуден да разкрие данните за корупция, които са налични. Защото тази санкция по закона Магницки, тя е
санкция, която е наложена от орган на изпълнителната власт, какъвто е Treasury Department. Това не е съдебен акт. Но приемаме, че той подлежи на съдебен контрол, очевидно подлежи на съдебен контрол и ако Певски пледира, аз съм чрез своите адвокати, аз не съм корумпиран, ще бъдат хвърлени на масата в това производство данните за корупция. Те са многобройни. Затова те пледират, че в момента, в който той е санкциониран, не е бил високопоставен държавен чиновник. Само припомням, Певски беше санкциониран лятото на 2021. Да. Нали така? Точно така. Според последните изявления... Когато той не беше шеф на ДАНС. Само, че този закон има сила върху настоящи и бивши високопоставени държавни служители. Да. Били те и за един ден шефове на ДАНС? Били те три. Той, реално, три. Накратко, уважаеми зрители, Певски се е в Магнитски, защото е станал за един ден шеф на ДАНС. Между другото, горе, това да, не е. Не знам дали следиш изявите на Иван Гешев и на... И той Иван Гешев вече е трета глуха, да е, но... Да, но беше забавно, защото той и Асен Василев артикулираха една и съща теза, че тази санкция по Магнитски е инициирана от Бойко Борисов. Сега аз за себе си не считам, че нещата изглеждат по този начин, но изглежда като... Може пък те да се прави. Те имат много повече информация. Те са ти Асен Василев. Да, Асен Василев, бивши финансов министър. Той заяви, че санкцията по Магнитски е дошла, когато може мафията се да изкарва интрига. Може и опит да вкара пред колелото между... Според мен... Двамата ротации. Как да кажа, гладките отношения между Борисов и Пеевски или мира с оръжие при нозе, както се казваше във времето на социализма, времето на тези отношения към своя край. Защото вече Борисов и Пеевски спорят за едни същи гласове. Певски ще направи всичко възможно да бъде колкото се може по-добре представен електорално след тези избори. Той ще иска да докаже, че е фактор. Ще се опита да има 200 и повече хиляди гласа. Голямата битка, както вече се коментира и от други експерти по изборни процеси, е в София. Защото в София имаме битка между Калин Стоянов, този така независим от Делян Певски. След малко за него ще питам, да? Бивш министър на вътрешните работи. И Младен Маринов. Един това е в София област. Да, София област. Бивш вътрешен министър. Бивш, двама вътрешни министри водят листите. Младен Маринов беше сочен във времето и от самия Борисов за твърде приближен до Делян Пеевски, даже когато беше сменен с Христо Терзийски. Да. Това беше формалният повод. Сега ще видим кой доколко се е самоопределил. Кой е от ГЕРБ, кой е с новото начало. Добре, ако само ако се върнем на тези санкции Магнитски, всъщност в началото на септември държавния департамент на САЩ, това е тяхното външно министерство, те препотвърдиха позицията си, че Пеевски е тежък корупционер. Обаче, Митко, те питам, какво от това като най-могъщата държава в света случи с пръст, че Пеевски е корумпиран? Виж у нас, бе, човек. У него, у нас в Пеевски е хляба и ножа. Значи той държи прокуратура, съд, КПКОМПИ, НАП, а сега е на път да овладее адвокатурата. Видях да, ваш да, материал е по темата. Голям може проблем. Накратко да го разясниш. Това е по повод ветото на Радев върху закона за адвокатурата, пак прехвърчаха искри. Александър Кашъмов, адвокат Александър Кашъмов и правозащитника Александър Кашъмов го обясни много добре. Концентрират се дейности, възлагане на особено представителство и хонорари за особено представителство. Това е назначаване на служебна защита при определени по-специфични казуси, като несъстоятелност или при дела, в които ответника не може да бъде открит и тогава се назначава особен представител. Това е служебният адвокат. Служебен адвокат, но служебен адвокат е когато имаме обвиняем, който не може да си позволи защита и тогава му се назначава служебен адвокат. Особен представител е в тези хипотези, които изброих аз. И прави се опит тази дейност да бъде изваден от правомощията на съда
и да бъде концентрирана в ръцете на адвокатските колеги. А, това е накратко, да. Само, че това е една доста опасна, един много опасен подход, защото във всяка корупционна схема има адвокат. Виждаме къде е Пепи Еврото, виждаме къде е Мондешки, виждаме къде са хората като тях. Вие там бяхте в вашия материал по темата, че Пеевски овладял и адвокатурата, бяхте посочили един адвокат, чиято жена... Само става дума за адвокат Гиговата, която е много сериозен фактор в българската адвокатура. Тече паралелно един процес. Адвокат Гигова? Да. Тя беше адвокат на Асоциацията на българските банки. И тя е възложила по една или друга причина изготвяне на становища на кантората Камбурови. Също известна. Също известна кантора. Става дума за правото на юридическите лица да търсят обезщетение за непозволена увреда. С други думи, за болки и страдания. Нали, това е много, много специфичен момент по закона за задълженията и договорите. Към този момент в българската правна система се приема хипотезата, че юридическите лица не са, не са субект на, на болки и страдания, защото са юридически лица, не са физически. Но сега стои въпроса с репутацията. Този въпрос е решен в Европа, само че се пропуска един малък проблем. Делата, така наречените слаб дела. Това са делата водят... Шамари, да, Шамари. Кое тук Лия Стоянов води срещу тебе и Чубанов. След малко ще говорим поне за това. Още... Да, и още други хора. Доста други. Такива дела се водят точно по закона за задълженията и договорите и по 45 от задълженията и договорите. За непозволена увреда и за болки и страдания. Само как механизма, как Пеевски овладява адвокатурата? Чрез концентрирането на правото на определени адвокатски съвети да възлагат тези особени представителства, когато говорим за несъстоятелност, там хонорарите са много високи. Говорим за 50, 100, 150 хиляди и повече лева. И също така, когато се позволи на едни кантори като Камбурови, които упорито се опитват да прокарат практиката юридически лица, да съдят за непозволена увреда за стати журналисти и граждански активисти, което се е прокарване на цензура, това ясно трасира една линия на поведение. Линията на поведение е следната. Отваря се вратичката на институциите с подобни дела да се опитат да упражнят цензура. Защото в момента мен ме съди Калин Стоянов. Ако юридическите лица имаха възможност, ако имаха правосубектност да водят подобни производства, мен щеше да ме съди Министерството на вътрешните работи. Ясно, разбрах. Кажи сега за Калин Стоянов. Калин Стоянов, който, да кажем за зрителите, които не са разбрали, бившия вътрешен министър, той е поканен от ДПС Пеевски, води листата, ти вече каза, на ДПС Пеевски в София област. И е втори в Бургас. И втори в Бургас също много ключово, защото той е оттам. Той оттам идва. Той е бил шеф на полицията в Бургас. Кажи ми, аз тук само искам да припомня, че Bird.bg е нещо ключово за него. Бяхте... Bird.bg смятахте, че Калин Стоянов е говорил по телефонно не, приложение. Не, не смятаме. Ние стигнахме до информация от... Предполагахте. Няма предположение. Ние стигнахме до информация, че в един и същи момент Калин Стоянов е експлоатирал едно и също приложение. Използвал? Да, използвал едно и също приложение за едно и също време с нотариус. Това е убития дилър на правосъдие, убит в началото на тази. Да, разстрелян на 31 януари. И вие това сте го установили след среща в вътрешното министерство по времето, когато Бойко Рашков е вътрешен министър, и там отиват Николай Стайков от Антикорупционния фонд и Ивайло Бакалов. И излиза Калин Стоянов от тази среща и по същото време, според... Да кажем сигнал или телеграм. Тези данни той провежда разговор с нотариус. Значи по едно и също време, за една и също продължителност, нотариуса и Калин Стоянов провеждат разговор по едно и също приложение.
И заради това са, той ви съди, заради това, че го обявихте в сайта Бърт. Той ни съди за 13 наши изяви. В общи линии той ни съди за всяко негово споменаване. Той живее с мисълта, че той е някаква царствена персона, която трябва да се ползва от защита от медийни публикации, не познава европейската практика, не познава решенията на Европейския съд по правата на човека и не знае, че с оглед на факта, че той е политически ангажирана личност, понеже бидейки в изпълнителната власт в качеството си на министър, той е вече политическа фигура и критиките към него могат да бъдат много по-остри и много по-груби. Накратко е малък прак на лична неприкосновеност. Като да, повечето, с много по-нисък прак на лична неприкосновеност. Да. Точно ама така. Как върви там делото? Чакаме да стартира. Чакаме да стартира. Това е 65 хиляди. Аз си спомням между другото, че за 1 милион някой те съдаш. Да, това е за публикация на Биво. Ти работиш в Биво, да припомни. Да, по което сме работили тримата. Аз, Атанас Чубанов и Асен Йорданов. Там Еврохолд се почувствали много засегнати от нашата публикация и не съдят за 1 милион. А там как върви? Върви. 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 За мен на с оглед как, на... Как е пусвато за допустимо? Според мен това дело е недопустимо. С оглед на практиката на Върховния съд до тук. Както вече казах, на този етап се приема, че юридическите лица не могат да търсят обезщетение за болки и страдания. В момента е инициирано чрез този питане, закон за адвокатурата? Не само. Чрез адвокатската колегия, Висшия адвокатски съвет, е инициирано питане до ВКС и ВАС и колегите на тези съдилища, на тези върховни съдилища, трябва да се произнесат е ли допустимо или не е допустимо. Имат ли правосубектност тези юридически лица или нямат за подобен род дела. Аз нямам, мисля, че при определени условия трябва да се допусне нещо подобно, но то трябва да стане чрез изменение на текущото законодателство. И трябва да се измени закона за задълженията и договорите. Той не може да функционира по този начин. Както считам, че и за медийни публикации производствата не трябва да текат по този закон. Но това трябва да стане след като бъде транспонирана директивата за слаб делата. Добре, ако насочим поглед към Темида, стана ясно, че този тежко компрометиран Висш съдебен съвет, чийто мандат е изтекал преди 2 години, напомнил, ще избира и нов главен прокурор. Очакванията са лицето Борисов Бобисарафов да си стане редовен. Не, няколко имена се спрягат. Няколко имена се спрягат. Не, Борисов... защото Атанаска Дишева дори от Висшия съдебен съвет, която от съдийската колегия допусна. Моите огромни уважения към Атанаска Дишева. Тя е един от малкото членове на този Висш съдебен съвет, който според мен има моралните и професионалните качества. Сарафов е фаворит. Не точно. Сарафов не се ползва с такова доверие от страна на Пеевски. Искам само, че обаче да припомня. Пак имаше една публикация на Бърт БГ. Има много публикации на Бърт БГ за Борислав Сарафов. Митко, всичко се събравя, разбираш ли, човек? За Бърт БГ, за Сарафов вие бяхте изнесли информация, че всъщност неговия син, бивша съпруга и майка са станали едри строителни предприемачи, факт, след като политици от ГЕРБ са им харизали много скъпи имоти. Така е, те са в единство отношения, но... Тук да припомня и за зрителите, че съдята, която трябва да разследва престъпление срещу главния прокурор Даниела Талева, установи, че, разбира се, няма данни за престъпление. Даниела Талева, това е много сложна тема. Но Даниела Талева упростия, не е... Защото да. Без за съжаление от съдиите, които са, отговарят на критериите да разследват главния прокурор, имат ранг на върховни съдии, може би Мирослава Тодорова и още 2-3 магистрати имат професионалните и етичните качества да успеят да проведат безпристрастно подобно разследване. Добре, да, ама Даниела защо Талева, казва, че няма данни за престъпление? Вие адвокат. Моля? Даниела Талева преди да бъде съдия е била адвокат.
Нали, аз не искам, пак не искам да звучи така, че аз омаловажавам нейните професионални качества, но за да проведеш едно разследване, ти трябва да си водил разследване, не да се учиш в крачка и първото ти разследване да е срещу главния прокурор. Ти водиш едно досъдебно производство. Аз съм чувал доста неща. Считам, че по този казус с имотите има достатъчно данни на него да му бъде потърсена наказателна отговорност, но очевидно съдия Талева не споделя това мнение. То както е тръгнало битко, той Сарафов ще излезе и сухи невредими от казуса 8-те джуджета, където последете да видим пак снимката Сарафов и Пепи Еврото, където беше штракнат Сарафов ухилен до уши. В нормална демокрация тази снимка ще бъде края на този човек като магистрат. Да, няма да стане изпълняваш длъжността и главен прокурор. Тук е много важно да припомня, че всъщност свидетелите срещу Сарафов си промениха показанията. Да, когато Сарафов стане изпълняваш длъжността главен прокурор. Но ако си забелязал, той е под натиска на Пеевски. Талева трябваше, мисля, че има сигнал и по това и трябваше там да се произнесе. Мисля, че не е докарано до край. Тя събира материали в момента, събира доказателства, възлага дейности. Колко време бе, човек? Колко? Не знам аз на тази снимка. И тази снимка се забравя. И това се забравя. Тази снимка няма как да се забравя. Няма от такива като нас, иначе. Виж, ако Сарафов бъде номиниран за потенциален главен прокурор, тази снимка най-вероятно ще бъде качена на всички билбордове в София. От кого? Има от кого да бъде качена. От Пеевски? Не от Пеевски. Кои са другите според Спрягар и Ивера? Нека да... Настоящия председател на Върховния административен съд. Неговия мандат изтича. Аз тако за него ще те питам. За Георги Чулаков говорим. След като Висшия съдебен съвет, нали, отвори процедурата за избор на нов главен прокурор, всъщност предстои избор на нов шеф на Върховния административен съд. Всъщност, това кой ще е шеф на Върховния административен съд, само да обясним за зрителите, не по-малко важно това, кой ще е... Даже е по-важно. Върховният административен съд упражнява надзор за законност върху актовете на изпълнителната власт. Той е отговорен за актовете на Министерския съвет, на министри и на всяка подобна паплач, казвам го напълно отговорно, да. които са безобразни. Геше беше и по-краен, да. Политически буклук. Добре. Беше прав за това, да? Да, да кажем... че добре, как ти звучи? Върховният административен съд упражнява надзор за законност върху актовете на политическия буклук. Да. Горе-долу... Те сами са си го направили да, така да ги разглеждаме. Ние имаме тази хипотеза. Той е особено ключов. Въобще в Европейския съюз административното правосъдие е водещо. Правото на Европейския съюз е административно... Видя ли, че Георги Чулаков си седеше... Е така, шефа на Върховния административен съд, чийто мандат изтича в края на ноември, докато всички бихме по Гешев. Не, той си седеше отстрани, не обезпокоява от почти никога. Той не е известен за широката общественост. Писали сме много за Чулаков. Митко, той не е известен за широката общественост. А нека кажем, че под неговата прокурор, че именно той е в основата на това да се върне фирмата близка до ТАК и да прави фитосанитарния контрол на капитан Андреев. Огромен скандал. И той обслужи също с Пеевски в битката му срещу Доган. Точно да така. Той се води за много близък. Сочен е за много близък. Изключително близък до Пеевски и до Таки. Това е... Бяхте изкарали, че той има... Купил си е вила с басейн за 10 000. Да. Един младеж, който му е изключително приближен. Който посва снимки във Фейсбук от неговата вила. Рязко стана първо съдия по вписванията, когато само неслучайни лица станаха 2019 година съдии по вписванията. После беше спечели конкурс за младши съдия в стъпи като такъв. Сега в последния момент бяха отстранени дефицити в неговите документи, е допуснат до конкурс за нотариуси. Как си казвам? За кой говориш? Михаил. Михаил се казва, да. Михаил Стоянов... Едно момче на една снимка, да, един басейн. Едно здраво момче. На една снимка най-нещо на за Антон Славчев, да кажем, който благодарение на ГЕРБ и ДПС и най-вече благодарение на това, че е всъщност Антон Славчев, покажете го, че е бухалката на Пеевски си остана на поста. Той всъщност е шеф и на две комисии. И антикорупционната и за отнемане на имущество. Това не може да продължава така и той поредния временно изпълняваш длъжността
в тази държава. Той нали беше избран за прокурор? Бе. Избран за прокурор, но още не е встъпил. Има да. Право да отложи своето... Не, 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 Софийска градска. Софийска градска, извинявам се. Върховна е Цацаров. Неговата съпруга беше дълго време кмет от ГЕРБ на Нови Искър. Антон Славчев... В момента той върше, образно казано. Той е ударната бригада на Пеевски. Да, също с той удари Андрей Гюров като подуправител на БРБ. От някаква несъвместимост на поста след една година. После, защото може да стане премиер, да? Той беше в така наречената домова книга. Можеше да стане служебен премиер. И най-вероятно щеше да стане в тази ситуация. И щеше да се погрижи. Да има щогоде грамотно служебно правителство, което да се опита да реализира едни честни и прозрачни избори. Антон Славчев просто човек като го погледне на лицето му... И този след 5 години се сети, че всъщност близкият до Доган Вълка е взел неправомерно 150 милиона от ББР. Това е и със съдействието на прокуратурата. Това разследване беше оставено на трупчета. Всъщност, първо ние изнесохме информация по този казус, когато беше направен опит това дело да бъде смачкано. Там има, наистина има вопиющи нарушения, но, както е казал българския народ, не е виновен той, който яде баницата, на който му е дал. И там трябва да се потърси отговорност на онези, които са отпуснали този кредит. Защото само по себе си вземането на кредит и невръщането на кредит не е съставомерно деяние. И в момента Вълка стои за назидание в затвора. Той не е... Според мен това дело ще бъде много трудно изкарано. Е, ще постои. Колко постоях, ще 8 постои. 8 месеца. Да. Толкова това е по закон. Толкова е. На националистическия фронт нещо ново. Накратко, ако трябва обобщим, купейки се изплати според Бърт, разбрах си, изплати за Баровската къща, която трябваше да плаща, 30 години е изплатил за 3. Значи, човека, който според мен най-добре монетаризира от тези протести, от и с образен капитал, с доверие, Копейкин. Защото той се задържа относително константен в подкрепата, която получава, за разлика от Слави Трифонов, който се срина. И е много възможно, ако се окаже непотребен за Пеевски да не влезе в следващия парламент, поне такъв е моят прочит на събитията. И за това може би Пеевски му помогна да си направи две предавания в BTV. Сега, да там го компенсира, да. Там има две предавания, които Слави прави в BTV, като продуцент. Да, четох, че са на път да закриват телевизията, но не знам доколко е вярно. 7-8 ли? 7-8, да, че се местят в BTV и така нататък, но аз не се вълнувам толкова... Те по-скоро му дадох като външен продуцент. Което като за Величие, трябва... само искам да припомням, че изненадата Величие, вие бяхте разкрили, че всъщност Ивелин Михайлов, този борец срещу мафията и срещу статуквото, е бил... е имал обща фирма, десетина фирми с жената на Тодор Попов, бившия кмет на... Пазарджик така и фаворита Бойко и Пеевски. Но в момента Тодор Попов се ползва с репутацията на човека на Пеевски за регион Пазарджик. Той, след като загуби изборите в този областен град, нещо, което не вярваше, че ще се случи, известно време беше в безтегловност, но според нашите източници в Пазарджик, Тодор в момента Попов активно е работи за новото начало. Ние имаме хипотеза, имаме работна хипотеза, че през фирмите, съвместните фирми на съпругата на Тодор Попов и на Евелин Михайлов са били изпрани. Средства, които са придобити по престъпен начин. Но не го твърдим. Това е работа на прокуратурата. Нещата изглеждат, когато погледнем финансовите потоци, изглежда като класическа схема за пране на пари. Не бе, ама самия факт, че Ивелин Михайлов е съдружник в 10 фирми с жената на Тодор Попов, който се гушка с Бойко при всяка една поява. Мисля, какъв борец срещу статуквото си ти? Не, това... Ма има хора, които вярват още да видят. Ето има хора, които вярват и в... Да, че земята е плоска. Да.
Вярата на хората е нещо много специфично. Добре, някакво дума и само за паркинга на Видин, откъдето всъщност на Видин... вие направихте разследване с колеги македонци. С колеги на македонци, че и там, всъщност един шофьор. Да. На... Ама следите водят към Минстрой на Валканов. Точно така, понеже той е бил служител на компания, която е македонска, но е собственост на Кольо Валканов. Този виден кадър на Мултигруп. Да, това е бившия вице-президент, уважаеми зрители, на Мултигруп. Вие бяхте припомнили в американски дипломатически документи. Той е наречен доайена на организираната престъпност у нас и до награден с най-висшето държавно отличие от Румен Радев. Има снимка, мога да я пусна. Само че от съглед на този паркинг и неговата свързаност с този паркинг, очевидно можем да направим хипотеза, че той, да изградим хипотеза, че в момента той гравитира около Пеевски и Таки. Да, тук пак изкача Таки, нали около... така? Да. Пак изкача Таки. Изкача, да, през свързани Таки лица... е също с всички граници на Капитан Андреево, при Русе Дунав, Мос едно ли беше? Да. И при Видин. И при Видин. Най-вероятно, ако има възможност, ще направи на други места. Паркингите... Само да припомня и за зрителите, че той е златен паркинг при Видин на Шумя, когато транспортни фирми се оплакаха от натиск от яки момчета, че трябва да ползват на всяка цена това паркинг. Направите впечатление, че тези оплаквания и международните публикации по отношение на тези паркинги дойдоха в момента, в който конфронтацията между Доган и Пеевски стана от скрита явно. Не знам дали се проследил тайминга. Да. Очевидно, някой доста влиятелен е напомнил на колеги в Австрия, в Германия, че има този проблем, че превозвачите в една държава, в която претендира да бъде част от шенгенското пространство, са принудително настаняване, ако са чуждестранни срещу 25 евро на едни подобни паркинги, да изчакват своя ред, за да преминат през границата, което според мен е престъпление. И в момента, в който стане ясно, че момчето е прекалил, както казах, Мед Доган, се появиха публикации в няколко сериозни западни медии за тези паркинги. После започнаха протестите на турските шофьори, защото... Основно... И гръцките също. И гръцки. Основно те протестират. И то с пълно право. Добре, трябва да завършваме. Благодаря ти за това гостуване. За мен е огромно удоволствие. Поздравя на Чубанов и до скоро. Представих ви Димитър Стоянов. По повод световния ден на туризма, който отбелязваме днес, разбира се, завършваме с култов в най-добрите традиции на Къцива Пцаров виц. Художници рисуват морски пейзаж на брега. Минава група японски туристи, които възкликват: «Ао, как се мъчат хората, като нямат фотоапарати!» Спокоен съм, че вие, уважаеми зрители, няма да се мъчите, защото имате телевизори, на които да гледате Неудобно с Бой Ваклинов отново точно след седмица от 21 часа само по ТВ1.